Здравейте, скъпи приятели! Иска ми се днес не толкова да проповядвам, колкото да се молим, воювайки духовно, като полагаме Словото на Господа, понеже Библията казва в Ефесяни 6, 11 и 12 стих, там се казва, че нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу световните владетели на мрака на този свят, срещу духовете на злото в небесните места. Така че Павел казва, че нашата борба не е срещу кръв и плът. Ето защо е важно ние да се борим срещу тези духовни тъмни сили, като полагаме Словото на Господа на първа позиция. В Лука 10 глава, 19 стих, Исус казва: ето давам ви власт да настъпате змии, скорпии и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви навреди. Нищо няма да ви повреди. Нека да вземем сега това слово и да започнем да се молим, като го полагаме на практика в мощното име на Христос. Нека да го направим. Татко, точно сега аз имам власт и стъпвам върху всички змии, скорпии и върху цялата сила на врага и нищо няма да ме навреди. Татко, благодаря ти за това слово, благодаря ти за тази власт, за това, че ти ми даваш власт и сила да стъпвам върху змии и скорпии, върху цялата сила на врага и нищо няма да ме навреди. Татко, благодаря ти за тази смелост, благодаря ти за тази власт, благодаря ти за това обещание, благодаря ти за това велико слово в мощното име на Христос. Точно сега стъпвам върху всяка змия, стъпвам върху всеки скорпион, който се опитва да ме връща назад. В мощното име на Христос стъпвам върху цялата сила на врага и нищо няма да ме навреди. Това е обещанието от Господа за мен и моя дом, така че това също важи за вас. Така че, приятели, стъпвайте върху змии, скорпии, върху цялата сила на врага и нищо няма да ви навреди. Така че в мощното име на Христос взимам това слово и го изпращам в различни посоки, там където духовете на злото се опитват да ме блокират. Стъпвам върху тях и ги пленявам в мощното име на Христос и декларирам, че нищо няма да ме навреди в мощното име на Христос. Откровение 12:11 казва: а те го победиха заради кръвта на агнето и заради словото на тяхното свидетелство. Точно сега стъпвам върху това слово в името на Исус и изговарям победата си, че е направена на делото на кръста преди 2000 години. И те, светиите, ние светиите, християните, победихме в минало сегашно време. Продължително ние победихме дяволът чрез кръвта на агнето, заради кръвта на агнето и заради словото, което ние свидетелстваме чрез вяра, че ние сме повече от победители. В името на Исус всеки дявол е победен заради кръвта на агнето. Прилагам Твоята кръв, Господи, върху всички нас и декларирам, че ние сме повече от победители заради кръвта и словото ти, Татко. Благодаря ти. Второ Тимотей, първа глава, 7 стих. Словото казва: защото Бог не ни е дал дух на страх, а на сила, любов и себевладение. В името на Исус аз не съм приел духа на страх, а на сила, любов и себевладение. Точно сега връзвам всеки страх и заповядвам да напуска животът ми, да напуска ситуацията ми, да напуска умът ми, да напуска душата ми в името на Исус, да напуска семейството ми. Взимам това слово и го полагам в живота ми за това, че не съм приел духа на страх, а на сила, любов и себевладение и здрав разум в мощното име на Христос. Исая 53 глава 5 стих казва: но той беше прободен заради нашите престъпления, беше съсипан заради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докарващо нашият мир, и с неговите рани ние бяхме изцелени. Минало, сегашно и продължително, ние сме изцелени заради делото му на кръста, заради това, че нашето наказание дойде върху него и докарващо нашият мир, всичко това беше от него за нас. Татко, благодаря ти. Взимам това слово и го декларирам в името на Исус, че аз съм повече от победител. Аз съм изцелен в раните на Исус Христос. Той беше прободен заради моите престъпления. Съсипан беше заради моите беззакония. И върху него, върху Исус, дойде наказанието ни, докарващо нашият мир. И с неговите рани ние бяхме изцелени. Господи, благодаря ти за това, че ти пое нашето наказание и си го заменил с мир. Ти си ни дал мир и си взел нашето наказание. Отдавам ти слава и хвала за това. О, декларирам това слово
и го изпращам във всички посоки в името на Исус. Нека да стои в атмосферата, в умът ми, навсякъде, в животът ми, за това, че аз съм изцелен в Неговите рани. Псалм 118:17 казва: аз няма да умра, а ще живея и ще разказвам за делата на Господа в мощното име на Христос. Аз няма да умра, но ще живея и ще разказвам за делата на Господа в името на Исус. Исаия 54:17 казва: ни едно оръжие направено против мен и моя дом няма да успее, и ще осъдиш всеки език, който би се повдигнал против теб на съд. Това е наследството на слугите на Господа и правдата им от мене, заявява Господ. Декорирам това слово, че ни едно оръжие скроено против мен и моя дом няма да успее. Ни едно оръжие скроено против теб и твоя дом няма да успее. Ти ще успееш и ще осъдиш всеки език, който се повдига против теб на съд, понеже това е наследството на слугите на Господа, казва Духът на Господа. В Псалм 35 от 1 до 5 стих се казва: бори се, Господи, с онези, които се борят с мен. Бий се против онези, които се бият против мен. Вземи щит и бройня и стани ми на помощ. Извади копие и затвори пътят срещу преследвачите ми. Кажи на душата ми: аз съм твоето спасение. Нека се посрамят и опозорят онези, които търсят животът ми. Нека се върнат назад и бъдат посрамени онези, които замислят зло против мен. Нека бъдат като плява пред вятъра и да ги гони ангел Господен в мощното име на Христос. Моля те, святи душе, бори се срещу онези, които се борят срещу мен. Бий се срещу онези, които се бият срещу мен в името на Исус. Ти си моята защита, ти си моето прибежище, ти си моето скривалище, моят живот. Декларирам това слово, че ще бъде реално в живота ми, с това, че ти ще се бориш и се бориш и продължаваш да го правиш и защитаваш живота ми, семейството ми. О, да, 2 Коринтяни 10 глава 5 стих се казва: понеже събаряме помисли всичко, което се издига против познаването на Бога, и пленяваме в името на Исус всяка мисъл да се покорява на Христос. Да, събаряме всички онези грозни мисли, лоши мисли, покварени мисли, развратни мисли, похотливи мисли, дяволски мисли. Събаряме и ги пленяваме в името на Исус всичко това, което се издига против познаването на Бога. Го пленяваме, пленяваме всички картини фалшиви, въображения грозни, демонични в името на Исус. Пленяваме всяка мисъл да се покорява на Христос. В името на Исус заповядам на душата ми да обича Господа, да се покланя на Господа и да търси Господа в името на Исус. Точно сега. Захария 4 глава 6 стих, там се казва: не чрез мощ, нито чрез сила, а чрез моя дух, казва Господът на воинствата. Не чрез мощ, не чрез сила, а чрез духът на Господа. Господи, моля те нещата да се случват чрез Твоя дух в моя живот. Изговарям слово, че ще бъде така в името на Исус. Праведният чрез вяра ще живее, казва Римляни 1:17. Декорирам, че съм праведен. Точно сега поставям шлема на спасението върху главата ми и декорирам, че аз съм спасен. Не чрез дела изисквани от закона, а чрез благодата на моя Господ. Точно сега поставям нагръдника на правдата и декорирам, че аз съм праведен чрез вяра в Христос, така че ще бъде добре на праведника в името на Исус. Праведният чрез вяра ще живее. Исаия 3:10 казва: кажете на праведния, че ще му бъде добре. Декорирам това слово за мен и моя дом и за всички вас. Ако сте праведни в Христос, ще ви бъде добре в мощното име на Христос. О, Римляни 8 глава 1 и 2 стих. И така сега няма никакво осъждане за онези, които са в Христос Исус, защото законът на животворящия дух в Христос Исус ме освободи от закона на греха и на смъртта. Слава на Тебе, Господи, за това, че грехът и смъртта нямат власт вече над мене, защото съм ново създание в Теб. Татко, благодаря Ти за животворящия дух, благодаря Ти за Святия Дух. Святия Дух, ще благодаря Ти за това, че Ти си ме освободил в Христос Исус. Така че законът и греха, и смъртта нямат власт над мене. Благодарение на Теб, благодарение на Твоя Дух, благодарение на благодата на Исус, аз съм свободен от закона, греха и смъртта в името на Исус. Татко, благодаря Ти за Римляни 8 глава 15 стих, защото аз не съм приел дух на робство, за да се страхувам отново, аз съм приел дух на осиновление, чрез който викам: Ава, Отче. Татко, благодаря Ти, благодаря Ти. Точно сега декларирам това слово, Римляни 8 глава 28 стих,
но знаем, че всичко съдейства за доброто на тези, които любят Бога, които са призвани според Неговото намерение. Татко, всичко добро съдейства за мен и всичко зло съдейства също за моето добро. Така че дали ще е добро, дали ще е зло, всичко съдейства за моето добро. Благодарение на теб. Хваля ти и те величая. Благодаря ти, Святи Души, за Римляни 8 глава 37 стих. Но във всичко това сме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Татко, по-важно е кой е в мен, а не около мен. А ти си вътре в мен, така че е по-велик е този, който е в мен. Не ме интересува какво се случва около мен. По-важно е, че ти си в мен. Татко, благодаря ти, величая ти и те хваля в името на Исус. Римляни 8 глава, 38 и 39 стих. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито който и да е било друго създание, ще може да ни отлучи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Никой не може да му открадне от твоята ръка. Никой не може да му открадне от твоята любов. Възлюбил си ме с вечна любов. Татко, декорирам това слово и казвам на небето, на земята и на ада и на всичките демони и на всичките мои врагове, че никой не може да му открадне от твоята вечна любов, с която си ме възлюбил за винаги. Халелуя! Халелуя! Слава, слава, слава и почет, хвала на тебе! Татко, Филипяни 4:19 казва, че ти, моя Бог, ще снабди всяка наша нужда според своето богатство в слава Христос Исус. Ти си моят снабдител. Църквата, бизнеса, работата, хората не са моят източник на снабдяване. Ти си моят източник на снабдяване. Всичко друго е средство. Аз те хваля и те величая за всичко това, понеже ти си моя Бог на снабдяване. Татко, благодаря ти. Псалм 23:1 казва, Господ е пастир мой, няма да бъда в лишение, няма да имам нужда, няма да искам. В името на Исус, Господ е моя пастир. 2 Петрово 1:3 казва, понеже Неговата божествена сила е подарила всичко потребно за живота и за благочество, чрез познаването на този, който ни е призвал, чрез своята слава и съвършенство. Халелуя! Отдавам ти слава и хвала за това. О, Псалм 4:8 казва, в мир ще легна и ще спя, защото само ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. В мир ще легна и ще спя, защото само ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. Ти си моята защита, ти си моето прибежище. Отдавам ти слава и хвала за това. О, в мир ще легна и ще спя и няма да се притеснявам. Притчи 3:24 казва, когато лягаш, няма да се страхуваш. Да, ще лягаш и сънят ти ще бъде сладък в името на Исус. Татко, благодаря ти, че сънят ми ще бъде сладък, животът ми ще бъде сладък. Няма да се страхувам, понеже не съм приел дух на страх. В името на Исус, Псалм 56:11 казва, в Бог съм положил упованието си, няма да се оплаша. Какво ще ми стори човек или дявол в името на Исус? По-велик е този, който е в мен. Татко, благодаря ти. Неемия 8 глава, 10 стих се казва, защото денят е свят на нашия Господ. И не скърбете, защото радостта в Господа е вашата сила. Радостта ни в Господа е нашата сила. Декларирам слово на възстановяване, понеже радостта на Господа е моята сила. Аз съм силен, защото Бог ми дава радост всеки ден. Татко, твоето царство е вътре в мен, а то е пълно с правда, мир и радост, и то в Святия Дух. Отдавам ти слава и хвала за това. Псалм 103, 2 до 5 стих се казва, благославяй Господа, душе моя, и не забрави всичките му благодеяния. Той е, който прощава всичките беззакония, който изцелява всичките ти болести, който изкупва отрова живота ти, който те увенчава с милост и милосърдие, който насища с блага живота ти и младостта ти се подновява като на орел. Отдавам ти слава за това слово. Филипяни 4:7 каза, и Божият мир, който превъзхожда всеки разум, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. И Божият мир, който превъзхожда всеки разум, ще пази сърцето ми и мислите ми в Христос Исус. Татко, благодаря ти за твоят мир, за твоята благодат, който пази умът ми и сърцето ми. Заповядам точно сега в името на Исус, всяка зла сила да стои далеч от живота ми, всяка лоша мисъл да стои далеч от живота ми. Ни едно скроено оръжие против нас няма да успее. Живот изобилен във всяка сфера в името на Исус.